Интересни занимания за децата в град Пловдив. Етнографския музей тази година се е погрижил за нас с най-различни занаяти, като децата се учиха да пекат хляб, цианотопия, най-различни неща. Днес им бяхме на гости с работилницата за поставки от Екосмола, където работиха с брокати, с златно фолио, с пигменти, специални боички. Акрилната смола е екосъобразен продукт, който може да се работи с голи ръце, смесва се изцяло с вода и съхне на въздуха. Поставките стават доста красиви и практични също така. Другата седмица отново ще им гостуваме, освен с тази работилница и с дървената закачалка за ключове, където ще ги потопим в науката за дървото. Къщичките са изработени от масив, като децата си ги доукрасяват с водни бои, маркери, брокат, водорастворимо лепило. Отново упражняваме фината моторика и въображението. А вие в коя работилница бихте записали вашето дете?